Freestyle. Как да ти го кажа по друг начин? Кавал. Сега, от тук сега почваме, точно така, да. Да, може да съм номер 2 в косациите, ама съм номер 1 в махлата. Ще ма фаниш на някой бека с тревата в устата, пуша мари чисти, завити в прозрачни листи, опълвам масетата и лелята, тикетата, римата ми ракетата, звучи в ушите на момчетата, амфетаминаците жулите ни отдискаме, да говоря за тези неща стискаме, писна ми отсреща рапънчето да ми писка, за гангстери и за пистолети, аз вкъщи пуша кацаци и ям пелети, римите ми фанчат като самолети, на истината наблягам, не на епитетите превзети. Всички изведнъж станахте големи поети, поне една история както трябва разкажете. От малък пред пакетите, от малък са хаповете, сред амфетите, тревите, големите, миризливите, зелените. Лятото на пожар, зимата по басейните, не можете да ме нахраните. Ще ми фаните табаните, не се обиждам, не се сърдя. Директно върху фейса ти пърдя. Питаш ме за копия, за кев брачна огрея. И двамата да се смеем. Не мога да ти говоря както ви говорят в Софето диалекто. Говоря ви директно, леко меко. Не съм селски беко, сифоня като цеко, рими в стил еко. Заради глобалното затопляне.